Аз съм разбойник. От Пазарджик. Виждал ли си как танцуват брейк? Ти знаеш ли какво значи? Падна цигарата. Къде е? Ей, отдолу. Дигне да! Дигне да вида! Ти си измамник. Аз никога. Колко искаш да говоря? Дали си виждал как играят брейк? Остави ме! Остави ме! Ти си мъртва за мен. Знаеш ли какво е брейк денс? Без танци. Виждал съм ги. Харесва ли ти? Да. Ти танцуваш ли? Ходя, да. Какви танци? Диско, рап. Иначе... Всичко без опера. А ти танцуваш ли брейк? Как му е името? Брейк. Колко пари ми дадеш? Колко ти трябват за хляб? Да, и да пия едно кафе. Остави ме! Остави ме! Ти си мъртва за мен. Добър ден. Знаете ли какво е брейк денс? Знаете ли какво е брейк денс? Видял за червено вино. Червено вино. Виждали ли сте как танцуват брейк? Не сте? Не. А харесва ли ви брейк? Брейк е хубаво да си играте. Вие танцувате ли? Харесва ми как се играе. Студено. Ако танцувате, ще се сгреете. Колко е часа? 2 без 10. 2 без 10. Време е за танци. Виждали ли сте и как играят тук на Младежкия дом? Не, аз не съм така да ги гледам само. Ако има нещо. А танцуваш ли? Чакайте, момчета, аз никога не казвам никога. Ама, тя има... София Лорен има мечка. И она още не е заспала. Не може да се изкопа. Интервю. Дай му една цигара. Помниш ли? Не помниш? Ако съм бил пиян, приятелю... Ти пиеш ли? Не. Кафе и хляб. Я да те видя какви гащи имаш. Ами тя София Лорен, тя пее. Той фалира. Слави фалира. Защото бил имал... Коли ги това? Кой има? Чакай, още ме намирам малко да. Преди ти си като наше Митко. Той е Митко, той се казва Митко. Да. А ти ще мъчеш. Ще тече. Я да ги спала. Кое? Не, си го. Какво да съм направил На кой? Нищо. на теб и на него? Нищо. Защо ме снимат? Да плашете... Питай него.
Да плашите децата ли? Не. Много приказвам, ама много ще. Аз съм комбина с Бойко. О! Дай да те обръсна първо и тогава. О! Умри! Умри! Аз без нея не мога. Хубава жена. Коя? Милена. Милена. Тя зад мен. Ако не ме О, става, тук какво ме правя? Какво ме снимаш толкова? Не стигате тази награда, да каже някога народа. Ама вие концерти имате тук. Да, концерт ще танцува. И ти знаеш ли, че Ивана много напълнява? Да, качила много. Какво ми кажа? О, не! Аз си казах да иде на фитнес зала. А Гория е много... Искаш го. Бако, искаш го включи. Как те е името ми кажа? Виктор. О, Юго! Да. Ама без ръкави. Добре. О! Алеги! Мамо! Сено си бил на Черно море. Там. И какво имаш? Яхти? Бе, корабчета. За риба. Ама калкан пащал ли си? Бащал съм и акули има много. Акули? Да, с точи зъби. О, ама ти изяздат. Да. Еми ти знаеш ли онен ден? Да, слушам това, ама не дай ми го върши. Един крокодил. Крокодили? Дяпал, чакай малко да ви давам интервю, па нека... Къде го видя този крокодил? Не, хипопотам. Хипопотам? Изяде крокодил. Много... Марица ли това? В Марица? Къде Марица? Къде? Ама не де стагай ударението. И къде? Ти ходил ли си за риба? Ти... Аз съм бил... Кажи да. Къде си бил? Къде бех? Умирам от глад, като... Мини Иванова и Развигор Попов. Оли, как ще ме дават, не знам. Обеща ми. Само го снимаш, кажи да му дадат праслон, няма къде да спи. Знам. Няма къде да стане. То ми снимаш, не ще ми снимаш. Нали ти бях обещал? Още един. Още един. Вино, какво да рече за цигари. Това да си купиш хляб не е цигари. Не. Нямам други. Още един. Нямам никакви студинки. Къде е още един? Няма вече, няма момчето вече. Как няма, бе? Тия всичко имат. Дай му, бе.